Здравейте хора, аз съм Крафтър Гърл БГ, но си промених името на Queenie по БГ, така имам страхотни новини. Коледа наближава и в момента съм в сървъра Hypixel и съм влезнала за да ви покажа някои много страхотни неща в лобито. За сега са 4, но би трябвало да станат 7 скоро. Първото нещо, което е тази въртележка с кончетата, тя е много готина. Ето, както виждате, се въртите навсякъде с кончетата, както в истинския живот. Направо мен много ма кефи. Следващото, което е Bouncy Castle. Това е такъв надуваем замък, в който може да се скача. Първа стъпка влез, втора стъпка на скачай и баунс, като да се движиш и после да скочиш. И трета стъпка забавлявай се. Ето така работи. Чакайте, оп! И просто на мен ми е много забавно да играя в лобито. Следващото нещо, което е сега ще ви го покажа. Оп! Ей! Следващото нещо, което е това украсено дърво, тази елха, под което има подаръци, като натиснем с десен бутон и се отваря. И то излиза ето тук, какъв подарък ви е дало, разбира се. Или 5000 coins, или нещо друго, но не съм сигурна, че има друго освен тези 5000 coins. Така, към следващото нещо, което искам да ви покажа е Ice Skating Spam Shift to Skate. Това... О май гад! Окей, няма значение. Това е ледена парзалка, като шифнеш. Айде бе! Като шифнете и то вижте как бързо така се движи. Ето. 1, 2, 3, оп! Айде бе! Ето така. И просто се парзалите и е много готино и понякога като идите до края и просто скачате извън терена. Обаче аз не искам да го правя, защото после едва се върнах в лобито. И да, това са нещата, които исках да ви покажа. Те са само 4, би трябвало да са 7, но другите 6 не ги знам. Аз пък 6. Другите 3 не ги знам къде са. И да, мисля това да е за клипчето. Исках само да ви покажа колко е страхотен сървърът Hypixel, какви забавни неща има. И да, сега ще ви покажа и на ново, за да запомните.